Искам само да ви кажа, че ако някой се интересува от кечисти, аз много това е... Аз много си... Аз ще стана като голям кечисти. Ако искате, не. Който се иска кечист, който обича кетча или се бие така. Просто да коментира напред, палец напред, пред. А който не е, ще стане тъжно палец. Но по-добре да си нагоре и след това, ако не искате да ми слагате палец нагоре или палец надолу, значи коментар.